Първо искам да кажа, че се радвам, че съм на това място, защото то ми напомня на една практика, която моите предци преди столетия са правили в кратките периоди, когато не са били преследвани. Те, мъже, жени, в определени периоди се събирали на високи места по планините и дни наред заедно пеели, танцували и възхвалявали Бога. Сега същото пак поправим, но вече стотици години тайно, по-старо време в пещери или в скрити стаи, по мазета, никой да не ни види, защото ние сме уловени за еретици в исляма, а това знаете какво значи преди столетия, това значи да отидеш по-близо до Аллах. Накратко, нали, ще се опитам да ви запозная с учението на алианите, тяхната обществена структура. Алиани или алевии, това е религиозно название на общности в исляма, които са групирани в суфи братства, но практикуват предислямски обичаи. Самото име алиани е български термин, което показва, че, нали, за непознатите с историята на исляма, накратко, пророка Мухаммед, като, нали, умира, започва един спор, кой да го наследи. Една група от мюсюлманите смята, че негови наследници по право трябва да са кръвните му потомци, които са по линия на зет му Али и дъщеря му Фатима. А друга част не мислят така, те се оказват по-силни, и така започва едно противопоставяне в исляма. Алианите са привърженици на онази група, които мислят, че зетя на пророка Али и неговите потомци трябва да бъдат начело на ислямския свят. И оттам алиани. Другото название алевии, то е по-широко разпространено в Турция. Той идва от алев, което значи пламък. Но не какъвто и да е пламък, а пламък, дето е в червени окраски. Той идва от ал. Имате го и в български език. Алено, румено, аленият цвят, червеният цвят. Той е от остатък от общия ни език, когато моите предци са се наричали огузи, а вашите угури. И някъде в Азия са били един народ, имали се един език, една вяра, след това се разделили, тръгнали по света, с други народи се срещнали и са се променили. Но в традициите и в езика ни има общи моменти, които трябва да пазим, защото това е корен, който ни обединява. Алианите в България са предимно от тюркски происход, макар и да има малка група и българи, помаци. Повече сред помаците алиани има в гръцките предели на Родопите. Но аз ще се спра, нали, върху моя етнос, тюркския. Те са разделени на две групи, свързани с ордените, суфи ордените Бекташия и Бабаия, които възникват през 13 век от духовните учители основани, шейх Хаджи Бекташ Вели и баба Иляс Хорасани. Възгледите на алианите са издигнати върху това всички хора да имат равни права, независимо от езика, пола, религията, етноса. Стотици години те за това са се борили, за това са умирали. В българската история имаме един представител на алианите, който се учи и в учебниците по история. Това е шейх Педредин Симави, който вдига въстание и привлича българи и турци заедно да се борят за една по-справедлива държава, където да няма бедни и богати, хората да бъдат равни и да не се разделят по вяра, по езики. Аз ще ви прочита няколко фрази, които през 13 век нашия учител Хаджи Бекташ Вели е изказал
И върху тези фрази са изградени основите на нашата вяра. Благодаря. Когато мога да поема по пътя на любовта, мира и братството, защо да избера омразата, войните и неразбирателството? Каквото търсиш, търси го в себе си. Добрият човек е добър, независимо от вярата и езика си. Моят храм е човекът. Ами, ще ми трябва явно асистент. Вярвай със сърцето си. Не забравяй, че и врагът ти е човек. Всичко създадено от Бога е на мястото си. Който познава себе си, познава и Бога. И най-важното, помнете, че това е казано през 13 век, в една ислямска държава. Образовайте жените. Народ, който не образова жените, не може да се издигне. В алианските традиции има много запазени елементи от старата им вяра. То е разпространено предимно, както казах, сред тюркските народи и затова естествено в алианството да има силно присъствие на тангрианството и шаманизма. В тангрианството космогонията е представена така. Те вярват в Улукаян, великото космическо дърво. Нейните корени достигат до подземния свят. Ствола и това е нашия свят, средната земя, а клоните достигат до синевата на небето, където е домът на Танр. Ние на турски по-често наричаме Аллах Танр. И това идва пак от тенгрианството, от бога Тенгри, дето в българския език се нарича Тангра. И затова в нашите традиции на места са запазени една традиция, която се изпълнява и от тенгрианистите в Азия, защото тенгрианската вяра все още се практикува сред някои народи в Азия, да се вързват парцалки на определени дървета, считани за свещени, с желания, да им се изпълнат желанията. Защото в тенгрианската вяра, както казах, клоните на дърветата стигат до небето и така молитвите ни отиват по-бързо до Бога. Друга вяра, която е останала от тенгрианството, това е равноправието между мъже и жени и участието в религиозни свещени обреди заедно с мъже и жени. Това се е запазило в алианството, макар и да са приели исляма, алианите по време на религиозните си празници и обичаи присъстват заедно мъже и жени, като дори и жените изпълняват част от свещените ритуали. Силен е култа към предците, пак остатък от тенгрианството. Затова честа практика при алианите е поклонничеството на гробници на светци, на дервиши. Вие знаете някои от тези наши гробници, защото ги посещавате. Най-известно е Демир Баба, Акиязълы Баба. По-малко известно е Отман Баба, макар че той е всъщност родоначалника на другите, които споменах преди малко. Сега ще започна малко и за Отман Баба да ви разкажа. Той е живял през 15 век и сам е казал, има житие негово запазено. Аз съм онази велика душа, която на всеки 1000 години идва на света. Моя път е пътят на любовта. Отман Баба разкрива също една тайна, която алианите приемат като догма и което може би за вас ще е странно, защото сме част от исляма. Ние вярваме в прераждането. Алианите, нашите старейшини, казват, че човек трябва 7 пъти да идва на света като мъж и жена, за да се усъвършенства душата му, че да може да се върне у дома, там откъдето идваме, от света на светлината. Аз да си погледна записките, да не пропусна нещо, което съм считал за важно, а да не съм го казал. Отман Баба често е повтарял:
Аз съм истината. Енел Хак. Аз дойдох да се боря за истината. Енел Хак е фраза, която е изречена през 9 век от Мансур, един арабски суфи учител, заради което е убит като богохулник, защото в исляма под истина се разбира Аллах, Бога. И как може един човек да каже, аз съм Бог? Но от Мамбаба започнал да повтори същото и казвал, Енел Хак значи, че Божието присъствие в света е постоянно. Ние забравяме, че Бог е създал света, Бог е създал човека, но Бог като е създал човека, за да го оживотвори, дъхнал от своя дух. Всички носим частица от душата на Бога. И това е всъщност едно от основните учения на елианите, че Бог живее в човека. И то е формулирано през 13 век от шейх Сафи, който казва същото. Бог, човекът е храм Божий. И затова при елианите има силна любов и почит към хората, независимо каквито и да са. Щото всеки е отражение и носител на Божия дух. Когато говориш нещо против други го, камо ли пък да направиш нещо срещу други го, ти де-факто против Бога си дигнал ръка. А това е нещо немислимо за един вярващ човек. В миналото алианите са били познати с имената ъшъци, което в превод значи светилници. Щото те са носили светлината, сиреч познанието на хората. Но и другото е, че те са палили свещници. Самите нас и старейшини казват, хората са като свещници. Но онези, които са пробудени, това са вече свещници, у които гори свещичка. И символично по време на обредите си ние палим 3, 5, 7 свещички. По-късно ще обясня откъде идва това. Тази почет е заложена и в Корана, където в сура Нур, аят 35:6 е казано Аллах е светлината на небесата и земята. Светлина върху светлината. И ние търсим тази светлина. В учението на алианите Бог е представен като сияние. Някои от техните, нали, по принцип, знанието се предава устно и се пази в тайна. Но тъй като са били дълго преследвани и периодично са били избивани, като през 1513 година по списък в Мала Азия са събрани всички старейшини на алианите. Някои казват, че са били 40 000, други казват, че са били 70 000. Това са били нашите старейшини и те са били избити. Знаете, когато унищожават духовните учители, вече няма кой да разпространява вярата. И затова част от знанието е записано в книги. Най-се тачат две книги, които наричаме Буйрук или Наставления. Едното идва от времето на шестия имам, имам Джафер Садък, 8 век, а другото през 13 век е свързано с шейх Сафи, който основал ордена на сефевиите, който орден по-късно е наречен орденът на Къзълбашите. Това е старото име на алианите, което и още се ползва. И там е записано Бог е сияние. И от това сияние се отделиха две други сияния. Едното бяло, другото зелено. От зеленото сияние се създаде душата на пророка Мохамед. От бялото сияние се създаде душата на Али. От зеленото сияние бе създадено небето, слънцето, звездите. От бялото сияние бе създадена земята, водата, тварите. И в алианството това тройно сияние придобива, нали, за външния свят имената Аллах, Мохамед и Али. И ние считаме,
това триединство за едно общо цяло. Друга наша догма е, че догмите може и да не се спазват, ако не ти идва отвътре. За нас не е задължително на сила да вършим някакви ритуали. Ако в сърцето си имаш желание да се молиш, да правиш някакви ритуали, прави го. Ако нямаш, не си длъжен. Другото е, както казах, вярата в прераждането, също и, че Бог периодично идва в света като човек. Това също е от тенгрианството остатък. И, както споменах преди малко, такава велика душа не един път идвал на земята и сред българския народ е дошла велика душа. Знаете за учителя и за това, което той е предал. Същото, което той е предал на вас, го има и при нас. Ние също изпълняваме свещени танци, които са много сходни на паневритмията. Тая сутрин внимателно гледах, нали, някои от движенията, някои елементи са просто очудващи сходно. И, нали, едно, няма обяснение, единственото обяснение е, че те са дадени от духа на истината. Нашите учители казват, че този свещен танц Семаха всъщност наистина идва от небесния свят, когато пророка Мохамед е преживял едно мистично изявяване, духът му се изкачва в седмото небе и се среща Бога. Но там той също се е среснал с едни мистични същества, безсмъртните кърклар, му викаме, това са 40-те. И заедно те са направили джем. Джемът е суфи събрания. Както вие тук по братство сте се събрали и заедно споделяте тази вяра към Бога и заедно танцувате, така и ние се събираме и заедно танцуваме. Там пророка за първи път е видял Семаха и като се е върнал в света на своите приближени, на своето семейство е разказал за това и от тогава, според вярата на елияните, това тайно знание и тайни практики се предават от рода на пророка и част от тези потомци на пророка, нали, те са били мисионери, са разпръснали тази вяра сред тюркските народи и те са ги донесли из местата, където са дошли. На мене всичко тук ми се разбърка. Но явно така трябва да стане, защото Божия план не търпи така порядки. Пак ще спомена думите на шейх Сафи. Сърцето е Божия дом. Човек не е нещо отделно от Бога. Бог е в човека. И при нас има една система, една практика. Наричаме я 4 врати, 40 порти. Четирите порти съответстват на четирите човешки типа и на четирите елемента. Всеки човек съобразно, нали, духовното си развитие стига до съответната порта и на всяка порта има 40 правила, които той трябва да познае, да живее, за да може да премине към следващото ниво. Естествено, като мюсюлмани ние използваме ислямски термини. Първата порта е шерията. Това е закона. Закона на външния свят. До това ниво достигат хората, които са религиозни, но догматично религиозни. Второто ниво е тариката. Това е духовното братство. В мнозинството си алианските общности са на това ниво. Те живеят по-братски, нали, съобразно правилата на братството. След той започва третата порта. Марифета или познанието, гносиса. Хора, които достигнат до това ниво, те вече живеят света, ама не са от света. За тях външните заповеди, нали, правила вече не важат. Те са под въздействието на една невидима йерархия, една невидима йерархия на светци, която в нашата вяра е обозначена така, накратко на бързичко го споменах,
3, 7, 40, 300 и 1000, но аз за първите ще спомена. В Софи космогонията Бог, единното начало, се проявява в Троица. И начало на тая Троица е господаря на времето, който има двама помощника, халифета. Но периодично господаря на времето се въплъщава като човек и идва света, нали, да припомни на хората и да възстанови също тая връзка между Бога и човека. Защото ние я губим често. И когато господаря на времето слезе на земята, следващата духовна иерархия от невидимите същества, от седемте, един от тях се изкачва на нивото на трите. За да се попълни празнината на седемте, от групата на 40-те светци, един се възкачва до групата на седемте. Сега няма да продължа цялата поредица, само ще кажа, стигаме до хилядате. Хилядата, всъщност, като съм ги питал, кои са тези светци хиляда, защото ние и да ги броим, толкова светци нямаме. И старейшините ми казаха, това са всъщност светците от всички религии. Ние в този свят, нали, ги разделяме. Е, християнски светец, мюсюлмански светец, буддистски светец, ама в небо, небето няма разделение. И когато, нали, един от тези хилядата се възкачи на по-горно ниво, нали, мястото му става празно, и тогава другите от тези хилядата започват да търсят сред хората кой ще попълни това място и започват да работят върху определени хора от целия свят. И когато човек, нали, достигне вече до четвъртото ниво, нивото хак или хак олмак, да бъдеш едно с истината или да си се слял с Бога, тогава този човек вече става един от хилядате. Завършилите тези четири етапа ние наричаме инсан кеамил, което ще рече съвършен човек. В алианското братство има такива степени, нали? Вярваш човек, човек, който влязъл в братството, човек, който вече изпълнява някаква духовна длъжност в братството и човек, който е станал съвършен и той вече е духовния водач. И ние според, нали, нашите си термини ги наричаме деде, баба, пир, мюршит. И това са нашите духовни учители. Предполагам, така като говоря, някои неща ви изглеждат познати, защото и преди нас по тези земи имало хора като нас, наричали са ги богомили. И при тях духовният им водач се е наричал дедец, което е пак от стария ни език. Дядо значи дедец, нали? Или дедушка, или как беше в руския. Също така равноправието между мъже и жената. Има го и при богомили, има го и при алиани. Много от обредите, някои неща не ги знаем. Просто преследванията са унищожили много неща. Но предполагам, свещени танци е имало и при богомилите, защото на богомилските надгробни стели в Босна, знаете, че Босна е била държава на богомилите, официалната им вяра е била богомилското. Там има такива изображения на хора, които танцуват. И другото е, че Босна е една от държавите, когато османците дошли тук, те са приели исляма. Исляма тогава е бил суфи ислям, дирвишки ислям. И богомилите в Босна са преминали в дирвишката вяра. И по този начин възможно е да има пренос от идеите на богомилите и в алианството, поне сред балканските алиани. Но това е тема, която, нали, учените хора трябва да търсят. Друго интересно, което ми прави впечатление, когато съм чел за богомилите, нали, основателя на богомилството, за боя мага, има исторически сведения, че се е превъплъщавал в вълк. И за нашите светци има такива сведения. Демир баба в Елен се е въплъщавал, в вълк се е превъплъщавал, пчела е ставал. Хаджибекташ Вели от Хорасан, като бял гълъб, е дошъл в Анадола. Хорасан е в област Иран. Това е нашата митична земя. Алианите вярват, че ние идваме от Хорасан. Хорасан всъщност има едно мистично значение.
Това в превод значи дома на слънцето. Другото е също един наш дервиш, Абдал Муса. Той също се е превръщал в елен и дори като е бил елен в гората, един от синовете на един местен бей го простерял с, нали, стрелата си и тръгнал след него да го хване. Той влязъл в едно теке и съответно този бейски сън също влиза вътре и казва: къде е, вика, елена, който простелях, дайте си му. И го, нали, той се водят към старейшината и го пита: ти къде го улучи този елен? Ей, тук под лявата, нали, левия крак. И тогава старейшината дига лявата си ръка и там е било всъщност пронизана стрелата на този бейски син. И това го, нали, много силно го впечатлява и той приема вярата на алианите и живее 40 години в това теке. Този човек е Кайгусус Абдал. За него също има предание, че е живял и по българските земи в текето на Отман Баба до хасковското село Текето, и много близо до Тракиец. Има една такава легенда сред местните. Кайгусус Абдал веднъж тръгнал в гората да събира съчки, нали, пръчки за текето. Те дервишите там са живели заедно, но е забравил да вземе със себе си въженце. И видял там две змии. Хванал ги и с тях завързал тези съчки. И като дошъл текето, ги развързал и тези змии, нали, облегчено въздъхнали, че ги е пуснал и се стръгнали. Но от Отман Баба, нали, той е вечен свят, той е велика душа, почувствал това възклицание на змиите, нали, от това страдание и казал: кой направи грях, вика, ние нямаме право да причиняваме страдание на никакво същество. Аз почувствах, нали, болката на същества. И тогава Кайгусус му казал, нали, какво е сторил. И Отман Баба разбрал, ти вече си достигнал, нали, едно висше ниво. И затова вече можеш да тръгнеш от текето и да направиш своя духовно обител. За Отман Баба някои неща ги пропуснах, само ще добавя. Той е владеял много висши сили. Той е можел да лети, можел е да се премества в един миг от едно място на друго. Веднъж като е бил в Истанбул, нали, той е проповядвал крива вяра според тогавашните разбирания и са решили него и дервишите му да ги убият. Вече са подготвили коловете, на които да ги забучат, и ченгелите, на които да ги окачат, но тогава започнал един порой, 3 дена гръмотевици, мълни, дори една мълния ударил царския дворец и султана се оплашил: тук има нещо, това човек не е обикновен човек, я да го пуснем, и са го пуснали, и така времето спряло да се бунтува срещу тази неправда. Да си погледна списъка, че нещо, ако съм пропуснал. Много неща съм пропуснал, ама само да добавя, бях започнал с превъплъщаването на нашите светци, на Боян Бага в животни. Всъщност това откъде идва? От шаманизма, от тенгрианството. Нали, запознаете, знаят, че шаманите се превръщат в определени животни. Това го има и при индианците. Те всички, нали, от земите на Сибир са тръгнали и тази вяра в някаква степен е запазена. И аз, нали, поне до сега не съм срещал тази тема да се развива и за хората, които се занимават с богомилството, бих попоръчал, нали, и върху влиянието на тангрианската вяра за формирането на богомилството да окажат малко внимание, защото мисля, че това го има. През 11 век един арабски суфи мислител Ибн Араби казва, че всичко живо е проявление на Аллах, че творението и Твореца са едно цяло. Тази идея е възприета от алианите и затова те вярват, че цялата природа, всичко около нас е физическото проявление на Бога. Това го има и при учителя, който казва, че природата е тялото на Бога. Виждате много общи неща,
които са разпръснати по света. Явно идеята е, че тоя истината е такава. Ние идваме от един свят на светлината, като идваме в този свят в материята, губим знанието, но от време на време духа на истината се появява и създава школи за онези, които са се пробудили, че да тръгнат, нали, по пътя към дома си. Еми, забравя мислите си. Ще прочета малко от книгата. А и това време, защо се забави? Добре. Сега, шейх Сафи казва: ние живеем според заръките на нашите светилци. Ние имаме едно морално правило, което наричаме едеп. Контролирай ръцете, езика и кръста си, което ще рече: не лъжи, не кради, не прелюбодействай. Това е закон при нас. Стой далеч от невярващи хора. Опознай същността си. Изчисти се от всички злини у себе си. Знай, че светците са навсякъде. Одеве казах за тази невидима йерархия. Празно място около нас няма. Ние така с очите се виждаме, но не виждаме колко небесни същества са тука и до нас. Към Бога и народа не върши неправда. Знай, че каквото и да правиш, където и да си, твоя духовен учител те наблюдава. Винаги се моли на Бога да опрости греховете си. Изчисти сърцето си от вражда, гняв, омраза. Никого не разочаровай и не оскърбявай. С никого враг не ставай. Спазвай правилата на братството. Крий тайното учение. И това е било жизнено важно за нас, за да оцелеем, затова сме криели дълги столети учението си. И приеми всички братства за част от един път. Ние наричаме нашия път, духовен път, Йол, което буквален превод значи път. Ние вървим по пътя. И знаем, че има и други братства, които вървят по същия път. И както и да се наричат, ние ги приемаме за едно цяло. Избягвай лъжата и измислиците. Труди се, не мързелювай. Това е религиозен закон за нас. Труда е все едно форма на религиозна проява. Изпълнявай заръките на духовния си учител. Помагай на духовните си братия и по време на джем, нали, духовното събрание на алианите, бъди подходящо облечен. И тук е едно възвание, нали, какви са учениците. Ученикът е добродетелен, смирен, стремящ се към знание. А онзи, който е извън пътя, това е човек, който няма вяра. Привързал се е към света, рубува на омраза, ревност и злоба. Обладан от зли мисли и е високомерен. Пред Бога не се прекланя и на истината се противи. Сега ще ви разкажа един разказ, който го има в Библията. Когато, нали, Аллах е създал човека, извикал всички разумни създания да се поклонят на творението. Всички се поклонили, освен Азазил. Нали, в Библията това е дявола. Но той е казал: как ще се поклоня на нещо направено от материя, от кал, от пръс? Аз съм създание от светлината направено. И не се поклонил. Бог седем пъти му казал: поклони се. Дявола не се поклонил. И от тогава, нали, той е проклонат. И за това, че и пада от небесния свят, и за това, че е, нали, отритнат, той счита човека за свой враг и от тогава до днес се занимава с него. Сега, нашите учители казват: дявола едно не е разбрал. Нали, одеве го казах пак. Когато Бог дъхва, за да оживи материята, той всъщност влиза в тая материя. И де-факто тая материя е също Бога. И всичко около нас, не само хора, и земя, и трева, и небе, и дърве, всичко това е Бог. И ние трябва като, как да кажа, като едни свещенослужители да вървим по тая земя. И като, нали, свети братя да се отнасям един с друг, тогава вече ще можем да стигнем за където сме се запътили.